Здравейте хора! Вие сте в Бести студио. Както виждате, вече не сме влог. И днеска бяхме до Джамбо и Пепко. От Пепко си купихме еднакви портмоненца. А от Джамбо ще ви покажем, когато се приберем. Да. И също от Пепко си купих едно такова халатче за вкъщи и за спане. Аз имам също. Да, но не е интересно. Да. Се разберете какво ще сме си купили от Джамбо, като се приберем. И сега предстои да ходим в Кепс. И да, значи също сега вие видеото се разказва за 24 часа с нас. Както виждате, вече 2024, вече е студено. С шапки сме. Да, и от Джамбо аз си купих една много сладка шапка. Малко е необратна, ама да. И да, сега ще ходим до KFC. Ще ходим, после ще се приберем. Ще правим проекти за планетите. Ако искате, може да ни... Да, то е много готино, понеже и двете имаме проект по човек и природа. По ЧП. И еднакъв. Да. И ще правим проект за Слънчевата система. И то е еднакво. Точно. И да, заели сме се еднакви материали. И да, хора, после... И да, хора, сега ще ви покажа. Ние мислим да си вземем крилца и един род. Сега ще видим. При вас ли е? Не, както ви показахме, взехме си шапка. Да, взехме си еднакви портмонета. Успея да сложа тази шапка, ще е добре. Да, аз няма да вземам моето, защото аз няма пари в него. И да. Оле, ще имам много сладко куче. Да, ще ви покажем какво си вземем. Какво сме си взели от KFC. Да, много не рекламираме, ама да. Айде, ще си после. Здравейте, хора. Да, и сега смятаме рокле. И после крилцата. Да. Ама пишете, че е по изключение. А ръцете? Излихме ги. Много е. Това да почнем с главата, ще ви кажа. Да, хора, ядохме с бургера. И сега крилца. Ето. Много вкусно. Те са и лютиви и топли. Не топли, а горещи. Да. Ти пусна ли пералната? Пералната? Ето. Да. Когато сме готови, ще ви кажа. И после... И да, излезнахме и сега ще ходим към Икеа. Имаме еднакви дрехи. Ето, даже и дънките са ни еднакви. Дори даже и чорапите. Да, сивички. Да, и да, сега отиваме към Икеа. Поправка, няма да се прибираме. Ще ходим към Икеа. Там няма да се ходим, защото там просто искаме само да купим нещо. Искаме да купим чашафи, ще ни трябват. И да, и ще се прибираме. И там няма да снимаме, защото няма смисъл. Нали, да, това е едни чашафи за това. Така че, когато се приберем, да, като се приберем. Да, като се приберем, тогава ще снимаме. Сега. Да, защото не е сега и... Защото по принцип, нали ви казах, няма смисъл за едни чаршафи и да. И после... И да, хора, сега... тук що се прибрахме и сега ще разлъкаваме този клик. О, боже! Да. Пустай! Да. Първото нещо, което бяха тези неща. Това са за планетите ни. Да, дето ви казахме. Това също,
това също. Да. Имаме и две такива. На тях ще слагаме. Да. Ето така. Имаме ето такива боички. Взехме. Да. Моето любимо. Това е на нашата лампичка. Аз имам същото, само че не е добро. Ама не си я нося и затова решихме да купим на дъга. Да. Все пак и аз искам да имам. Също за хапане взехме тези. Ето това, както виждате, никога не сме го пробвали. Изглежда много вкусно и ще го пробваме. И ето това сме го пробвали много. Взехме си такива, някакви по-такива сокчета, защото аз съм на диета. И са по-полезни и да. Малко са по-такива, да. Реших да тях да си вземем. И това е. И също си взехме и ето тези колечки. Те са ни за планетите да се слагат. Разбира се, планетите ще ги отцветим първо, които са ето тези. Ще ги отцветим с боичките и ще ги сложим върху ето тези колечки. И после с силикон ще ги залепим тук. Отварям. Така, ще видите как накрая ще стане. Това е много готино. И да, и също бяхме дали до Пепко. Леле, това високо. Също дали бяхме до Пепко. И аз оттам си взех ето това. Както вече разбрахте, че съм си взела такова. Но само, че ето, тук има ушички. Е дълъг. Не знам все още това жираф ли е или мече, но да, ето. И да. Слагаме до тук. И както разбрахте, сме си взели еднакви противовеса. Да, сега ще пробвам. Сега ще пробвам да включа лампата, ако успея да извадя този кабел на зарядното ми. Опа. Да, съжалявам. Просто сме закрепили телефона на стола. На един стол. И за това е пана. Но да, и сега ще пробвам. Оле, хора! Вижте! Оле! Леле, много яко! Много е яко! Много... Ето! Значи... Хора... Значи, това е много готино. Ако можехте да сте тук, да го видите на живо, ще да е прекрасно. Когато стане по-тъмно вечерта, може да свети по-хубаво и вие ще го видите. И да. Да, така че... Да, когато... Да. Допосле, хора... Когато почнем да правим планетите, тогава ще снимаме. Но сега, нали, трябва тук да разопаковаме, да почистим и да махнем единия килим. Понеже аз имам два килима. Аз наистина да ви покажа. Ако се чудите каква е тази цветка, аз имам сайче. И да се казвам, да, без дискал го хванах са. Да, ето го зайчето ми. Искам да го поканя. И да, казва се. Ще ми смачка всичко. Да, точно. И да, аз забравихме. Облечи се. Не, аз ги показах. Всичко съм показала. Така, хора. След малко пак ще ни видите. Чао! И да, хора, преоблякохме се в нашите епохени неща. Чакайте да ви покажа. Защо пусна бънка в клетката? Така. Ето, моите на фламинго, т.е. да, а качулките са ни така. Аз нямам нищо на качулката, а тя има ушички. Аз съм си нормално. Да. Тя има ушички. И да, хора, когато приготвим всичко, когато почнем да правим планетите, тогава ще видите всичко. Да знаете. До после! Да, хора, ние вече започнахме, както виждате, Рая. Аз вече си... Значи, и двете вече го отсветихме, както се виждам. Рая. И ето го космос. Ако си мислите, че ще правим такива планети, много се лъжете. Защото това е просто един космос. Като изсъхне боята, ще сложим бели неща, нали, като звезди. И така ще пръскаме с четка. Да, по-скоро ще пръскаме с четката бели. И после с клечките, които ви показахме, като сме осветили вече планетите, ги залепяме и ще стане в космос. Като сме готови, ще ви покажем крайното нещо. Така че,
Гледайте, до края. Аз ще го спя. Не! Рая! Ще се трудя. Да, водата ни вече... Да измия така. Да, измивай. Значи, водата ни е вече черна. Ако виждате. Водата ни е черна още когато сложих моята четка, защото аз, нали, не пуснахме по едно и също време, но аз завърших първа и Рая току-що го завърши. Така че, да. Отиди там на мивката. Отиди на мивката, човек. Да, и да, гледайте до край. И ще видите, нали все пак това е 24 часа. Така че, гледайте до край с нас. И после ще ви покажем крайното нещо. Чао! Хора, ние сме готови, както виждате, вече е вечер и сега ще ви покажем проектите. Готови сме. Ето ги проектите. Те са буквално еднакви, само че моя има надписи, а нейния няма. Затова тя сега ще прави надписите. Да, и като ги напиша, ще си ги залепа, както Ема си ги залепил. И ще са ни вече готови проектите и ще можем да ги даваме вече. Ако искате да видите по-хубаво проектите, ще ви изпратим снимки, само че чак на 2 февруари. Да. Защото няма да мога, нали, няма да мога иначе да ги сложа за това. Очаквайте. И също не забравяйте, в Instagram ще имаме акаунт, вече казва се Besties Vlogs, както ни е в YouTube. На снимка, както ни си ни в YouTube. Не влог. Да, не съжалява. Besties Studio. Да. И да, там може да видите много по-добре. Там може да видите много по-добре проектите ни. Така че, да. Добре, нали знаете, че това не е само защото, нали, 24 часа. А то още не са минали. До 8 часа, 9. Сега ще видите след малко как ще си слагаме маските и какво ще стане. Да, точно е сега. Сега ще си правя маската и ако сте виждали видеото най-скорошното на шортс, ще ме виждали с това, така че да. Като сложим маските, ще ви се покажа. Ще изглеждаме много грозно, така че. Да, това е K-pop. Аз слушам на K-pop. Тя също. Така че да. Това са ни маските. Първо да покажем какви маски ще използваме. Дай. Значи. Ето тези, които са по една, за нея една, за мен. Даже, като ги гледах, първоначално помислих, че това са 30% нали, алоe вера, но също се оказа, че е 30% отстъпка. И взели сме си две такива. И по една за мен, една за нея. И да, моите. Да, и да, това изглежда като една маска. Това е за мазане, но всъщност не е, защото то са по две, така се разрязва. Маха се и се намазва. Имаме аз имам такова специално за така размазване. След малко ще ви го покажем. И да. Имаме ето такива, които са за нос. Тук е показано какви точките, които махат. Нали, такива като пупчици. Ето даже черни така. Те са, да, черни точки. Ето ги и тук. Те са вътре 6, още много има. Още една да е. Аз ги извадих всичките без диска. И да, по 3 за мен. И ще съм много... ще видим какво ще направят с тези неща. Но взехме тях. По принцип искахме ни, които миришат на диня. Но решихме тези, понеже според нас повече. Миришат на диня, може просто да изглеждат като на диня, да. Но те са по-силни тези. Да, затова те са по-силни. Да, ето това ни е така. Би трябвало да го знаете, ако сте гледали нали, на YouTube Shorts, ако сте гледали, или ако сте го виждали. Да, вие трябва да знаете какво е. Нали, ето това е. По принцип има и едно. Който не знае, това е за да ти станат... Т.е. да се масажираш. Да, да се масажираш лицето. И да, по принцип има и един още такъв плосък камък. Има и отзад такова, но имаме аз имам само едно. Да, само това имаме. И да. И сега ще сложим маските и да, айде, не спирай. Няма да спира. Чакай, стой. Да, хора, ще трябва да го спра, защото това трябва да го измия. Не реши ужасно. Нали да преди малко? Да. Добре, хора, значи почистихме го. И ето пак K-pop.
ние си слушаме цял ден, докато правихме проектите. Да. Сега ми решила уникално. И да, нека да разопаковаме маските. Това е с алоe вера. Ето ги. Те са по принцип едни и същи. Да. Рая! Това трябва 15 минути да го носиш. Точно. Да, просто да, показаха ни една също такъв проект, само че е много по-готин нещо. Но той е абсолютно всичко принтирано, а ние го правихме това повече. А ние го правихме много време. Така че... Да. Така че започваме с тези маски. Хайде сега ти. Да не нацапаме една паркета по-добре. Ако нацапаме да го изчистим. Абе, натам отиди! Ти се потуши. Чакай. Ти се. Дай да взема и това. Да, тук. ето. Мале. Изглежда много течно. Това не мирише. Това не е алоe вера. Това не е. Да, съжаляваме, че спряхме и да. Нека да продължим. Ето ги маските. За жалост не са с алоe вера, видяхме вече. Ето някакви листа. Някакви листа. Но мирише много хубаво. Хич не е гадно. Как да ги стиска в пакетчето? О, човек, имаме дъж пакетчето. Нади, хора, това е нещо много желирано, като се едно много мазно. Абе, остави берега. Аз съм. Тук има хора. Внимай, че вътре има течности. Ето, тук си има някакво. Това е като някаква кожа. Това е хартиено. О, това се скъса сигурно. Абе, няма да се скъса, остави. What? Това е като такова за маска за лице и отгоре има някакво такова хартиено. О, боже, как да го Гледай оправя колко е лигаво. Добре, хора. Така. О, трябва да ми помогнеш, съжалявам, мамо, трябва. Поправи го. Ти си махнала другото. Има и такова. Да. Ма то трябва да се махне. Да. Това е хартия. Нещо го погълнах. Чай, аз съм гледал YouTube. Лето на студено! Не си изглежда много странно. Предишния път, когато си сложихме срай, когато тя ми беше на преспиване, тя едва ми издържа. Тя дори не издържа 5 минути. Не, поне 5 минути съм издържала. Добре, ама едва само го махаше и го слагаше. Много странно изглежда. Аз ще отида да си измия ръцете. Хора, сложих си го. После и с това другото ще почне. Да. Ето сега ще го раз... Оле, тук е много приятно, честно да кажа. И аз чакам да си измия лице. Изглеждаме като някакви чутовища. Добре, като мине времето, може и да... Като Рая... Значи... Честно да кажа, хора, е много приятно. С това, като го правиш. Тя ти се размазва повече по кожата, ти влиза и ти става още по-студено и по-приятно. И да, хора, ето, малко и ти. И да, хора, после, когато сме готови, когато минат 15 минути, но ще си имаме пак, защото тук 15 минути ще мине цял век. И да. После, да, хора, вече минахме 15 минути и сега е време да ги махаме. Така да видим го стане.
Че на дъга сме си до мамите, ние само че мокри. Да. Така че нося кърпи. Ето, 2 салфетки. Аз също имам. Така. После... Честно да кажа, беше много готино. Беше много приятно, Беше защото ти е направихме в студеничко. Инстаграм нашия танц на лоб, ако знаете танца. Нали? Ще го видите, ние ще го скачим скоро в Инстаграм. Ние вече го качихме. Да, вече го качихме. Така, докато чакаме да мине времето, го качихме, така че не забравяйте да ни последвате и в Инстаграм, Бести Студио. Ето тук ще сложим маските и ги хвърляме. И да. Дай тук. Дай тук направо. И да, сега ще ги хвърляме. И след малко пак ще ни видите. Така, хора... Без да искам го отварих. Да. И сега и от тези ще слагаме, така че да. Айде. Ама тези само няма да чакаме чак толкова много. Ще чакаме... За тях сигурно поне 10 минути. Не. Някъде към... Айде. Да, някъде към 10. Добре. Това е Това е като кремче по-скоро. Да. Ама пак е маска. И после трябва да се мием на чешмата. Както виждате, на моето видео, както го бяхме. Мирише уникално, хора. Оле! Мале, малко замирише вече нагадно, защото много си слуша. Но пак Най-вече не. аз. Честно да кажа, това ми харесва повече, защото тук може да си го слагаш където искаш и да ти пречи. Нали, аз ще си го сложа там навсякъде, където си го слагаме. Аз ще се го сложа където сме си слагали и маската другата. Но просто ще ни е по-удобно така. Да. Защото да на носа миналото почти нищо не успях да сложа. И защото, нали, маската е за по-големи. На нас много не ни става. Аха. И Ческа може да ни остане и за сутринта. да. Пак да се сложим. Да. Така че ние няма да го сваляме. На мен ми остана... Аз се намазах много. Да. Добре, мен ми остана много, така че това дето излезна, аз само ще го сложа. Остави го за сутринта. Да, и това да ти излезне и аз. Бе, рая, бе. Това ти е ново. Е, сега. Еми, сега ще трябва пак да не чакате. Сега даже може да направим още едно видео. И да, хора, след малко пак ще ни видите, защото ще се разпадам. Да. Чао. Ето, хора, вече си имахме битчета. И да. Да знаете... Да. Тук малко е станало. Абе, нищо ти няма. Значи, Мале. беше много година, ама то ни засъхна по Да, лицето. И ние трябваше да го трем, Ето, както виждате виждате, тук така. ми е мокро. Абе, човек! Тук ми е мокро още. И да знаете, че след малко ще продължим, но сега просто имаме работа. Да, ще вечеряме. И за това имаме работа. И да, после пак ще... Да, после пак. Но за вас за 30 секунди сигурно. Или за по-малко. Даже за вас е нещо. Да, за вас е нищо, така че да. До после... Добре, хора.